Госпожо Вълчева, моля, разкажете ни за концертната програма, която ще дирижирате. Солист ще бъде Антонио Серано, който е с по-рядко срещан инструмент хармоника. Точно така. Аз за първи път ще дирижирам солист, който ще свири на хармоника. И много така с нетърпение очаквам срещата ни. Произведението, което ще изпълним, се казва Тривърхата шапка или El sombrero de tres picos от Мануел де Фая. Това е един страхотен балет, който е преработен в 2 сюити и отново преработен от него за хармоника и голям оркестър. В момента се подготвяме с Софийската филхармония. Доста е сложна партитурата, изисква доста внимание. Разкажете ни за другото произведение. Другото произведение е 6-та симфония от Дворжак. Една изключително жизнерадостна симфония, която според мен, за съжаление, се изпълнява доста рядко в сравнение с следващите симфонии на Дворжак. Една симфония, която ни пренася в чешката култура, чешкия фолклор, техните специфични танци, мелодии, фолклорни. Една симфония, която не е точно технически толкова трудна, колкото е трудна за самото звукоизвличане, да възпроизведем това бьомското, това чешкото, благородното. Вие сте чест гост на Софийската филхармония. Какви са ви впечатленията от оркестъра? Аз с всяко мое идване нямам търпение да дойда, защото това е един от моите любими оркестри. Винаги имам много хубави програми и съм изключително щастлива всеки път, когато идвам тук. Пренасям се в един друг свят. А как започнахте да се занимавате с музика? Кои бяха вашите вдъхновения? С музика се занимавам заради баща ми. Той пееше в един аматьорски хор, мъжки хор, и там имаше школа по пиано. И просто един ден ме попита дали искам да пробвам. Аз казах да, като всяко дете, интересно, пиано. И така тръгна всичко. Отделен въпрос е, че той е много голям опероман и ме водеше 2 пъти в седмицата в операта. От съвсем малко дете познавах много опери, много оперни певци, които сега ги дирижирам, дори тези, които все още пеят. Завършвате музикалното училище във Варна. Какво ви накара да отидете да учите в Швейцария? Отиването ми в Швейцария беше чиста случайност. Аз много исках да замина за чужбина да уча. Всъщност бях приета и в Америка, но родителите ми не ме пуснаха. Сметнаха, че е доста далеко. В Швейцария отидох наистина случайно, в случайен разговор с майката на една моя съученичка, всъщност малко по-голяма от мен, която вече беше заминала за Швейцария. Разменихме контакти. Тя ми каза, че в Берн има много добър преподавател по пиано. И аз така заминах. Заминаването беше изключително трудно, защото тогава още имаше визи и такива неща. Но не съжалявам. Била сте в класа на дългогодишния главен диригент на Цюрихската опера, професор Ралф Вайкерт. Следват майсторски класове с именити диригенти, като Бернхард Хайтинг, Девид Синман, Зубин Мета, Пиер Болес. Кое е най-важното, което запомните от тях? Искам да кажа, че с майстро Ралф Вайкерт всички ние, които бяхме в неговия клас, се научихме да бъдем капелмайстори. Истински капелмайстори, това, което наистина операта го изисква. И за мен, може би, той е в момента вече последния мохикан като оперен диригент. От него научих да бъда
емоционална само на пулта по време на концерт, което все още не съм го постигнала напълно, но работя по въпроса. Дейвид Цинман, съм правила 2 майсторски класа с него. Той беше така много жизнерадостният диригент, свободният диригент, който оставаше студентите да покажат това, което могат. Бернард Хайтинг, една така доста специална връзка с него. В рамките на 3 години, в рамките на Люцернския фестивал, той правише тези майсторски класове. Между другото, сме били в един майсторски клас с съпруга на Соня Йончева, Доминго Хиндоян. Той ни учеше на спокойствие и най-важното да предразположим оркестъра да бъде с нас, да свири с нас и да не ни чувства като шеф. Тоест, да бъдем едно цяло. И това за мен е, може би, най-важното. Има ли повече приятелство или съревнование в музикалния свят, според вас? Този въпрос е много труден. Аз специално винаги съм гонила приятелството и никога не съм се съревновавала с никой, защото смятам, че всеки върви по своя път и трябва да следва своя път. Понякога няма начин хората, нали, да поглеждат и други как се развиват и какво се случва, но най-важното е всеки да гледа своя път и да се радва на успехите на другите. Ние всички сме тук с нашата си цел, с нашата мисия и ако се концентрираме всеки един от нас да я следва, смятам, че ще има и приятелство, и разбирателство, и колегиалност. На кого се възхищавате в света на класическата музика, изкуството, обществения живот? Това е много труден въпрос. Възхищавам се на хората с кауза. Хората, които имат кауза, хората визионери, които гледат в бъдещето, имат много голяма перспектива какво да се случи. И най-вече хората с кауза. Човека визионер, който е тук, всъщност също е майстор Найден Тодоров. Много голям интелектуалец и композитор, български, смятам, професор Георги Арнолдов, ако говорим за България. Ако говорим и за диригенти, от големите диригенти, Хайтинг, Болес. Вие сте блестящ пианист и камерен изпълнител. Какво ви привлича в камерната музика? Привличаме това, че то е същото както при свирането в оркестър. По същия начин, но този формат кара всеки един да се чувства солист и тази интимност, която се получава в изпълнението, това е много фасциниращо. На последния концерт с ансамбъла на Берлинер Щатскапеле, в който свиря, имахме едно такова преживяване с инструментирани песни от Шуберт, разбира се, с солистка, с сопрано. И това беше невероятно изживяване да чуеш и да изпълниш инструментирана Пастървата, песента Пастървата, как преливат гласовете, как всеки се слуша, как отидохме на реката и видяхме Пастървата чрез тази музика. Това е нещо, което мен ме фасцинира в камерната музика. А в личен план, какво обичате да правите през свободното си време? И кой е диригентът вкъщи? Няма диригент. Може би аз, да. Аз съм диригент. Аз обичам да спортувам.
Обичам много да се разхождам в морската градина, когато съм във Варна. Обичам да чета истории на композитори, на стари диригенти. Това ме пренася в техния свят и ми помага за моето развитие. Обичам да гледам хубави филми и обичам така да се събирам с любимите си хора. А следващите ваши проекти? Следващите ми проекти са с Русенската опера, с Варненската опера, с Пловдивската опера. Отново ще имам концерт с Софийската филхармония през края на пролета. За по-нататък се очертават също изяви в Рим и така. Какво си пожелавате за Коледа? Пожелавам се да бъда здрава. Пожелавам на всички също така да бъдат живи и здрави, за да могат да реализират мечтите си, да работят върху тях, просто да ставаме по-добри, да ставаме по-съпричастни и най-вече да сме здрави. А ако трябва да опишете вашият характер с музикални термини, кои ще са те? Аз съм Зодия Лъв и съм доста, как да кажа, колоритна личност, бих казала, защото с приятели съм много така. Типично за Зодията е да бъдеш в ядрото на компанията. Обичам да съм усмихната и да е весело. Когато се ядосам, не е добре, защото, както казах, работя още на това да контролирам емоциите си. Но бих се описала долче с фуриозо.